Иван Петков, старши тренер на Марица Пловдив, след победата над Славия с 3-0, с която Марица стана и есенен първенец в шампионата. Как ще коментираш този матч най-напред? Честита победа, разбира се. Мерси. Матч, който не го изиграхме по най-добрия начин. Нашият отбор, според мен, не се представи по начина, по който може да играеме. Не знам все още на какво се дължи това. Дали на... Не вярвам да е на подценяване, но така едно моментно удовлетворение от това, което правим, на моментно удовлетворение от това, което тренираме под нас. Така да е самочувствие, което в дадени моменти ни изиграва лоша шега, но се видя, че излизаме от ситуация, излизаме така без кой знае какви проблеми, да, мога да го кажа, но не трябва да се допуска да изпадне в такива ситуации точно. И все пак не може да не си доволен, че отбора приключи първия дял без нито една загуба до този момент. Как ще коментираш? Естествено, това е едно на страна. Това, което коментирах, беше точно за днескашния матч. Аз въобще като представяне на нашия отбор, така съм доволен. Има израстване в много компоненти, в много елементи от играта, чисто ментално. Въобще отбора стои по различен начин. Абсолютно съм доволен това, което правят момичета в тренировъчен процес и то се показва по време на мачовете. Просто момичета до този момент са така повече от перфектно, да кажа, като трудолюбие. Какво да очакваме от Марица в следващите два дяла от шампионата? Или да кажем от следващия, от междинния дял, който ще призваме? На първо четене ни предстои след една седмица Купа България. Нека се концентрираме за представянето на Купа България. И там вече ще чакаме новите предизвикателства, новите мачове. Но първо да се подготвиме и да изиграем Купа България, с което да привършим тази календарна година. Добре, желая успех!